chat still. Привет, как все делают? Важното е, че бие. Е, винаги, че сам си това е. Добре? А от тези зъби да си подошка, ба. Тук не страхна да пъпи. Не е да какво ми зъби. Първата си е права, втората е сечена. Има това да не е някакво да се.
Това топка не прави руни. Кой би ме за Иваничка? Не, сигурно чека. А, Гел, за Иваничка, кой би? Чека. Беше втора. 3-2 на някакви дуски. А тук е пасна. 2-1 за Калин. Не може да се спомня. Но аз поемам. Аз поемам. Те къде си по-слава си надивам, те къде си малко по-слава не си падам на всичко. Трябва да... Монът не е изненадан, не е изненадан, да бидем някакъв по-слава. Трябва да направиш това, да спреш да мислиш за точката, за победата и ще се получат нещата. Как да именно виж? Просто си по-добре си, ама това така, не оставам. Не, въпросът не е те, че сте по-добре са, но ако се отпуснеш шансът ти да направиш изненада или нещо, какво са по-добре. Те, кой се набият, се набият тъпи път, все са. Мале. Всичко е този записва, зуб за... А не, той има и значение начинът, по който падаш. Едно е да си се борил, а друго е да се ядосаш. Колко мога да ни взяха. Тук ли? Взяха мата е бързана. Ти вчора среща играе? Не, сега с Милен трябва да почнем. Ако убиеш и какво? Където е? Майничка. А не, отдолу съм. На тия един наповителя от тук. Наповител? Аз кой ще играем? Ти ще играеш, не знам. Трябва да ви да снимат. Имам преванш, ли? Си ли? Не, аз съм паднал, я не паднал. Не, било за това. Не. Чекаре си продължава при незагубените. Ако си с Иван, ще играеш. Ако си с тяхната двойка, ще играеш с Иван. Thank you.